Продължаваме с спортните новини. Добър вечер. Селекционерът на мъжкия национален отбор по волейбол на България Пламен Константинов ще запази поста си, въпреки слабото представяне на тима на световното първенство в Полша. Това обяви вице-президентът на волейболната федерация Любо Ганев. Българският тим загуби последния си матч от турнира срещу Финландия с 0-3 гейма, като ще завърши извън първите 10. Първа домакинска загуба в първенството на Североизточната В-футболна група претърпя отборът на Шумен 19-29. След многобройни грешки Септември Тервел победи с 1-0 и взе трите точки. Съставът за мача с Септември Тервел, старши тренерът Валери Венков определи в последния момент. Той очакваше да види дали ганаецът Рафаел ще има проблеми на загравката, които да му попречат да играе. Крайна сметка Шумен 19-29 започна с Ангелов на вратата, Кънев, Деспотов, Емануел, Банков, Димитров, Герчев, Рафаел, Станчев, Кадир и Никифоров. Гостите, които вече години играят с опитни футболисти, не можеха да разчитат на Светослав Петров, но на терена излезе друг доскорошен играч в А-група – Марин Петров. Началото беше вихрено. В първата минута Септември отправи удар, а след това вратарят Кирчев беше принуден да излиза извън наказателното поле, сблъска се с Кадир и шуменецът получи жълт картон от съдията Ибрям Даил. След това Красимир Господинов би край вратата на Ангелов, а рожденикът Банко Банков стреля и ударът му беше блокиран. Двоострата игра продължи. Атака на Септември отляво принуди Емануел да чисти в ъглов, последва и силен удар на Филчев край вратата. Своя голям шанс жълто-черните имаха, когато Рафаел излезе на добра позиция, шутира и уж контузеният вратар Кирчев успя да извади Фъдлов. Играта продължи в този дух с напрежение и пред двете врати, но точният удар все го нямаше. Както и в предишния матч с Суворово, креативният халф Рафаел почувства болки и беше заменен в края на първото полувреме. На негово място влезе Максим Недев и зае мястото му в средата на терена. Почти веднага след почивката, нападателят на Шумен 19-29 Георги Никифоров получи картон. В 51-та минута централният бранител на домакините Любомир Деспотов допусна грешка, капитанът на отбора от Тервел Стефан Стефанов шутира отблизо и Емануел подложи насилния удар. 4 минути след това Никифоров изведе чудесно Живко Герчев сам срещу вратаря, но той не можа да го преодолее и би в него. В атаката се появи Ричард с надеждата да успее да надбяга бранителите на гостите. Нова грешка на играли е много добре до този момент и в предишните мачове Деспотов позволи на Филчев да остане сам и за щастие да бие фаулт. За да не стане нещо фатално, Венков направи вътрешна рокада, като Недев и Деспотов си размениха местата. Малко по-късно, в 65-та минута, на мястото на Деспотов влезе Сердар Шевкетов. Шанс се появи пред Христо Станчев, когато уж тромовият вратар на Септември беше излязъл напред. Халфът опита слаб удар и не сполучи. След центриране на Шевкетов пък, Кадир не можа да засече топката на далечната града. В 72-та минута вратарят Ангелов и Недев не се разбраха кой да играе при центриране, топката беше отбита, попаднал Филип Филчев и той от пеналата я вкара в опразнената врата. 0-1. Футболистите на Шумен 19-29 натиснаха здраво. Герчев бива фаут. След удар на Ричард пък домакините имаха претенции, че топката се ударила в ръката на бранител, но Дейл прецени, че доспа няма. Игралят в четвъртък за юношите Сердар Шевкетов правеше каквото си искал дясно и при хубаво негово центриране Кадир с глава не намери вратата. Доскорошният баскетболист се опита да си проси и доспа и не я получи. В самия край на редовното време Ричард не улучи топката, а после Герчев стреля фаут. В четирите добавени минути на надеждата, нов пробив и центриране на Шевкетов намериха на добра позиция Кадир, чийто шут обаче беше слаб и не затрудни вратаря. Последната възможност беше пряк свободен удар за Шумен 19-29, но след неговото изпълнение последва контра, вратарска грешка и като по чудо не падна втори гол в шуменската врата. Старши треньорът на Септември Искрен Пенчев похвали домакините, че са израснали в сравнение с контролите и благодари на своите футболисти. Колегата му Валери Венков едва сдържаше гнева си и каза, че това е бил най-слабия матч на неговия отбор от началото на първенството. Аз мисля, че прогресирал отбора на Шумен. Мисля, че израсват и ми се струва бързо. Мисля, че стояха далеч по-добре от подготвителния период. Вие сте от една страна пък обигран отбор. Вече доста време сте заедно. Мисля, че това натежа днес. И двата отбора направиха сериозни пропуски. Да, ами получи се, мисля, че интересен за гледане матч, защото и двата отбора играеха за победа. И двата отбора искаха да отбележат. Втрунаха се да атакуват от първата минута. Мисля, че хората могат да са доволни. Много е трудно, безобразно. Детска история. Просто
да не кажа някой по-голяма глупост след мача. Това, което направихме днеска, сигурно никой не няма го направи за противников отбор да ги подпомогнеш да те бият. Те не искат да победят. Не изтърваме положение и създаваме и за тях. И закономерно, след толкова много глупости, крайно време беше веднъж да направим върховната глупост, лошото, че от най-опитния от отбора се получи. Наистина необясними неща станаха. Любо, който толкова добре се включи, какво му стана днес, ти го измени? Паникьоса се нещо? Това е липсата на опит. Са млади момчета и една грешка и приключват с играта. Да е само Любо да говори. Безобразно като цяло, като особено защита при толкова пети матч играем, това е най-слабия матч, най-безобразната игра в защита ни. Толкова положение. Те всъщност нямат положение, момчетата, но ние им ги създадахме и не ми се говори. Просто не ми се говори, защото пак казвам, ще кажа някои неща, които ще съжалявам, може би след известно време. Разширен репортаж от матча и целите интервюта след него ще ви покажем в спортното предаване на телевизия Шумен Карамбол тази вечер. В предаването ще видите още градското дерби по футбол между двата детски отбора на Шумен 19-29. Преди началото на шампионата в женската хандбална група, треньорката Десислава Илиева каза, че голямата цел ще е първото място. Малките фехтовачи на спортния клуб Шумен се върнаха с нови отличия от турнира за Купата на България в Пловдив. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер от екипът ни.